Сетне ега. Е, тук ще натиснеш стоп. Оба. Айде. Айде, машала рибарите! О, някакъв камен. Ей, Кевин, да ни паднеш! Колко кила и дават? Кевин, ми се прави шишряк. И, джа. Ле, епа! Уа! Кевин! Я мога страдете се да ни шифряката. Уа! Уа! Че я бягам да има фани! Браво! На рибаря Златен!